Нека извикаме към Него. Мощно подайте слава. Нека това място да се потресе. Нека това място да се потресе. От славата на Бога. От славата на Бога. От славата на Бога. Yes. Подай му мощно слава. Знаете ли защо го правим? Знаете ли защо му даваме мощно слава? Колкото глас имаш в тебе, трябва да извикаш Шума. Колкото глас имаш в тебе, трябва да извикаш Неговото име. Знаете ли защо? Че Той събужда дори умрели. Той дава живот и дава надежда в най-безнадежните места. Той е този, който може да изцелява. Той е този, който събужда. Той е този, който възстановява. Името му е Исус Христос. Неговото име е Исус. Исус. Когато ние го хвалиме, Той носи победи в живота ни. Когато ние го издигаме, Той носи победи в живота ни. Врагове застават срещу нас. Ние знаем, че най-великия, че най-достойния, че най-святия Той е от мен. Че колкото и врагове да има срещу мен.